Здравейте, твичери! След дълго търсене, най-накрая успях да взема един бранд, който исках да видя много отдавна. Това е бранд, който следя от 2 години, но никой в България не беше чувал за него или поне много малко хора, като процент от спинингистите, знаят изобщо за какво става въпрос за този бранд. Този бранд е един от най-скъпите и най-качествените в света. Фирмата е на повече от 40 години, създадена 1976 и прави въдиците на редица известни японски марки. Права са от японски материали. Когато питах Саки с гръцкия Джереми Уейт, той остана учуден и изненадан, че не знам за този бранд. Каза The Best Rods. Do you know this brand? Hearty Rice? Yes. Yes? They are the best. What? They are the best. The best rods? Yes, I like them. I buy this one second hand yesterday. Yes. And in Bulgaria we don't know about anything about this brand. You don't know this brand? No. Ah, no. I think you're joking me. No, no. In Bulgaria this brand is... It's from the best. From the top of the top. Top of the top, yes. Rods? Yes. It's very good. They have a lot of travels, I yes, saw. Yes, yes, I know them, yes. You know them? Yes. Very good. Okay, because I talk with them and I want to take them in Bulgaria because no one... It's heavy. Normally they make heavy roads. Yes, yes. It's extra fast. It's good, it's good. It's extra fast. They have a light for yes, throats. For pike. This is the first time I cast they're with this. They're very good. They're very good. Very good roads, yes. И аз най-накрая намерих една въдица. Втора ръка, купих я, тя дойде, рязко се впечатлих, свързах се с хората от Hearty Rice, се казва бранда, и реших да го внасям. Това зад мен са кашоните, а отзад има още много. Нямам търпение да видя тези въдици на живо. Видях бестселъра им Black Horse, който е за штука. Другото интересно нещо е, че въдиците зад мен са създадени единствено и само за европейския пазар. Създадени са за штука, за бяла риба, за костур, за пастърва, не са японски въдици, за лаврак и за разни морски твари, които се чудим как да ги направим за нашите риби. Еми са си специално разработени за нас. Системата за навиване на карбона е уникална. Имат си собствено ноу-хау и 4 или 5 различни системи, които ги нямам в нито една друга въдица. Специален японски разработен карбон, общо взето някакви страшни чудеси са. И цените са дебели. Да, право нямам търпение да ви ги показвам. Малко по-натам ще говорим за системите. Сега да отваряме пръчките. Започваме с първия кашон. Буквално пристигнаха сега. Мислех да снимам видео за пастърви, как се водят примамки за пастърва, но пръчките ни изненадоха и дойдоха. Хора, честно да ви кажа, така не съм се вълнувал от отдавна, защото това не е нещо, което се вижда често, да не говорим, че никой не го е видял тук. Отваряме гардероба с въдиците. Уоу, стига! А, това не са въдици, ами са калуфи. Стига! Уоу, аз чудех какво е това голямото и тежкото, а това е калъв за въдици, хора. Дори и такъв калъв не съм виждал. С рибката, логото на Hearty Rice, твърд калъв, 1,50. С фелтоотразителен надпис, с лого и да видим най-вече какво има вътре. Топ газарийка! Неопрен, тук вече е помислено, хора. Тук вече наистина е помислено. Неопренче, неопрен, с който да разделя едната въдица от другата. Тук си имате за макара. Не е човешко. Винаги съм се чудил в сегашния си кълъв. Си бутам двете въдици, те се удрят, така се захванаха дръжките на двете макари, че изкривих бигела на стелата, а тук този проблем е решен. Разделя се с неопрен, така че да не се блъскат макарите една в друга. Отделно има ластик и отделно има 1, 2, 3 лепки, които да поддържат въдицата, така че да е в статично положение. Много найс! Не! Познайте първия син кълъв, при кой отива. Е така, е тука ще си оставям неща за мене, защото нов бранд, нови такъми за мене. Още 2 сини и взех един камуфлажен, исках да видя как изглежда камуфлажния. Камуфлажния е същия, не, той е на 1,35, взел съм малкия размер. Хора, кълъфите наистина са брутални. За две пръчки просто перфектно. Ще взема този 1,50. Въпреки че и този 1,35 е напълно достатъчен, този може би и за морски въдици ще се вкарват.
Супер, разгадахме какво има в големия кашон. Да продължаваме с малките. Тук е нещо доста тежко, трябва да съм много внимателен, за да не нарана въдиците. Тежи, хора, тежи. Ненормална работа. Ненормална работа, ви казвам. Тук има 30-40 въдици, плътно една до друга. Ненормална работа. Е така, само да ви покажа. Поръчал съм всичките модели, които са за Европа. Почваме ги една по една, хора. Уха! Не знам вие дали се вълнувате толкова, колкото мен. Да не ви държа в напрежение, започваме една по една всички въдици. Първата въдица, която хванах, мисля, че е от морската серия Divinity. Това е една въдица, която само вижте кълъфа. Във формата на люспи. Това е една от въдиците, които е използван най-добрия карбон. Hurty Rice имат своя ноу-хау, което не дава на никой. Тази въдица е с оплетката от V3.net. По-натам ще научим какви са тези оплетки на карбона. Уоу, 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 уоу. Това трябва да се види отблизо, хора. Не човешко. Горната част е свръхлека. Както виждате, всичко е опаковано. Искам да видите оплетката на карбона. Направо детайлите са уникални. Всичките части на тази въдица са от Fuji, от макародържача. Нямам търпение да я разопаковам, да видим и дръжката. Тая въдица е наистина уникална. Аз такава пръчка не съм виждал. Такива брутални детайли. Макародържача е къстъм Fuji и такава Eva лично аз не съм виждал никъде. Тя даже е така тъмно синя. Мега плътна, искам да видите детайла на тази въдица. Ето я системата NET V3. Вижте оплетката. Може да направите разликата с оплетките на всички въдици, които ви показахме, дори и японските. И тази. Отделно има къде да си закачите примамките. Лично аз такъв хук кипър, или както се казва, такъв държач на примамки, не бях виждал до този момент. Доста иновативно решение. Буквално двоен. Ето го да и винати и вижте на светлината как се вижда тази пръчка. Просто бруталия. Екстра фаст, двойка плетеняк влакно и примамки от 0.8. Гледайте, гледайте. Уникално. Уникално и с този перлен лилав от блясък. Да видим детайлите как са направени. По-детайлно навиване на конци лично аз не съм виждал на въдица. Водачите са Fuji. И вижте каква е оплетката, уникален начин за разпределяне на карбона. Лично аз такава гравирана снатка съм виждал само при Graphite Leader. Това е което е за по-добро вцепление с долната част на въдицата, по-добър захват с долната част към горната част на въдицата. Брутална микропореста Eva с пръстен на Hurty Rice. Тук вече е облицовано, пак някаква много добра и плътна Eva, която е тъмно синя с гравирано лого и уникален детайл. Уникален детайл, това нямам представа какъв метал е или алуминий или някакъв друг магнезиев лек детайл, но нямам никаква представа какво е. Тепърва ще ги разучавам тия въдици. Макародържача е Fuji, ето тук някъде пишеше и отделно и тук. Уникална въдица, хора, лично аз съм изненадан, не знам вие какво мислите, но това е просто наистина нещо, което лично аз не съм виждал. Много интересна оплетка на самата пръчка. Няма измъкване като влезе бланката в бланката. Това не съм го виждал на други пръчки, искам да погледнете този детайл. Виждате това изображение тук и това тук. Тези двете трябва да съвпаднат така. Това означава, че пръчката е напълно напасната, долната снатка спрямо горната. И имате перфектен баланс и перфектен кастинг, защото се случва леко да се изкриви. Едното е малко по-нагоре, другото малко по-встрани. И това ви пречи и на точността, и на кастинга. Тук са помислили за това нещо. Въдицата наистина е фаст. Нямам търпение да тествам тези пръчки. Тази мисля, че е по-висок от моя клас Hurty Rice. А, сега пък се вижда някакво маслено-зелено, явно си променя цвета спрямо светлината. Е, това е наистина едно бижу, което буквално е нещо различно от всичко, което има на пазара. Нямам търпение да гледаме следващите въдици. Тия няма да ги мятам така нагоре като другите, но съм много-много впечатлен. Минаваме към следващата. Това е модела ProForce 2. Тази въдица я дават за почти всякакви видове примамки и за почти всякакви видове риби. Отново е екстра фаст, отново е стегната въдица. В различните си грамажи е подходяща за
бяла и за костур. Или поне така казват. Нямам търпение да я видя и нея на живо. Кълъвчетата са много яки, неопренови, с гумирано лого, но нас кълъфът чак толкова не ни интересува, въпреки че истината е в детайла. Това, което ми прави впечатление е, че всяка въдица е добре окомплектована. Тук отново има някаква брутална оплетка на самата пръчка. Производителят е написал, че тази пръчка впечатлява със своята скорост и бързина, а в същото време е и свръхчувствителна и не губи чувствителността си към върха. Моята, която тествах лично аз, е штукарка, но тук има ненормални хора, ненормално подреждане на карбона. Тази трябва да видя с коя система е. Вижте тук, абсолютно всичко е запечатено. Отново уникален и впечатляващ дизайн. Аз вече се чуда какво и колко да си взема. Наистина уникален и впечатляващ дизайн. Аз ще си избера лично накрая, защото съм затруднен. И предишната ме изкефи много, и тази. Само ще фърлите едно око, за да видите за какво става въпрос. Тръгваме по Евата. Тръгваме, дръжката отново е Ева. Вижте нишките, нямам идея как точно оплитат карбона. Hearty Rice Taiwan пише тук. Брутален макародържач с аеродинамична форма. Въдиците наистина впечатляват с макародържача. Отново това, което виждам в детайла, е, че просто направо разцепват с детайл. Високомодулен графитен материал, произведен в Япония. Силно впечатлен от самата оплетка и от декоративната, която продължава по цялата бланка. Водачите отново са Fuji. Другото, което ми прави впечатление, е дебелината на лака, който е UV и е невъзможно да се пропука. Вижте колко детайлно е направен самия лак. Fuji водачи, и вижте какво се случва през цялата бланка. Това нещо продължава до върха, хора. Нещо, което го няма дори при моя графит лидер Тирона, от тази декорация да продължава чак догоре. Тези въдици просто трябва да бъдат тествани. Отново по същия начин на снатката, само внимавам да не я чукна. Това, което ми прави първо впечатление, е, че въдицата е супер фаст. И другото, което ми прави впечатление, е, че самата въдица е балансирана и дръжката лично на мен ми пасва идеално. Това може би ще е едната от пръчките, които ще си взема. ProForce може да го видите на twitchfishing.com, всичките му акции, разновидности и дължини. И вече имаме и лайт вариант. Хванах Low Eye Hunter. Low Eye е нещо като микс между костури бяла риба. Техните бели риби реално, само че с по-изфръкнали очи. Low Eye, така наречените кривогледи риби. Много интересно, това е с акция 1.7. Не, тая е с акция 2.7. Общо взето универсалка в лайта. Всичките въдици са бижута. Интересното при тази, виждате, че снатките не са еднакви. Тази е по-дълга, а тази е по-къса. Това се прави с цел по-голяма чувствителност на въдицата. Когато въдицата е изцяло от една част, тогава е най-чувствителна и усещате абсолютно всичко, но това няма как да се случи. Тези въдици са много трудни за транспортиране, затова някои брандове правят долната част по-къса, а горната, тази работната част, която е, по-дълга. Това ще е някакво зверче. Тази пак е с Fuji, но мисля, че е малко от по-низкия им клас. Тук пак отново предпазители, които аз ще махна. И тук е използвана технологията V3, отново с Fuji компоненти. Много красива въдица, която казва, че става за всякакви видове лайт хищници. Нещо като универсалка в лайта. Още едно интересно и ново бижу. До тук няма слабо. Всичко, което отворих, е различно от това, което съм виждал. Айде да ви покажа малко детайли от тази въдица. Много як детайл в задната част на пръчката. Custom Build by Hearty Rice. Тази въдица си е Custom by Hearty Rice. Вижте самия детайл на дръжката и евата под каква форма е издълбана. И тук отново виждате оплетката. За тези въдици използват най-качествените материали. Вижте какъв е детайла на макародържача. Тук отново виждаме Fuji и ето как завършва макародържача. Просто всяка въдица е едно бижу. Тази е 2.10, перфектна за костури, кефали. Тук малко съм объркал, не е Low Eye, просто е Valley Hunter, а не Low Eye, както си помислих като началото. Отново с Fuji водачи, поредното бижу.
давайте съвети коя въдица да си взема, защото явно, че няма как да ги тествам всичките. Аз едва ще успея да ви ги покажа всичките хора. Предполагам, че този клип ще бъде разделен на две части, за да може да разгледаме всичките въдици и отблизо. Напишете в коментарите коя въдица на Херти Райз ви кефи най-много. Дрън, дрън, дрън! Rocking Force 077. Това вече пак сме в лайта, пичове. Много яко кълъвче. Буквално този бранд няма нисък клас, всичко е висок клас. Интересна е тази пръчка. Ха! Доста интересно, само да видим дали е с табуларен или с кух връх. Това ми е много интересно на мен. Само да не срежа върха, че ще боли. Това, което гледам, че руснаците ползват този бранд най-много, но те са и най-големия пазар и са много сходни риби до нашите. Тази, която е интересна, тя е малко по-различна. Тя е малко по-различна. Тук има интересна оплетка с лака е червен и тук догоре, тук е черен, а последните 4 водача са червени на цвят. Т.е. оплетката, конците са червени. И това е едно доста интересно бижу, пак с доста различни системи. Finest Microgame Techniques. Това ще е нещо, което ще е за микрогейм. Водачите са на едно краче за допълнително улекотяване на самата въдичка. Няма какво да ви говоря, просто тези въдици трябва да се тестват. А ако някой вече е ползвал нещо на Херти Райз, моля, нека пише в коментарите, всяка информация ще ми е от полза. Мен това, което ме впечатлява, е как са наредени конците. Общо взето, целият детайл е перфектен, хора. Всичко е барнато и изпипано до детайл на тези въдици. Макародържача тук отново е Fuji. Тази е леко по-опростена сравнение с предишните, които видяхме, да бъдем честни. Не е нещо, което не съм виждал. Стигаме до моделът Red Shadow. Това, което казва, че е Mulls EVA HD от най-висококачествената и плътна EVA. Общо взето всичките им въдици са с Fuji елементи, японски Fuji елементи като макародържачи, водачи, но тук виждам нещо интересно, което не съм виждал. Този водач, тази въдица е примерно 2.31, 8.38, перфектна за щукарка съм я взимал, като 8.38, но това, което ми прави впечатление и не съм го виждал никъде другаде, е този водач. Вижте го отблизо. Това е интересното, което пише ALPC 25. Туичери, вижте формата на самия водач, как е леко изкривен. Ако някой знае, да напише защо този водач е в такава форма, леко изкривена напред. Това, което ми направи впечатление, е, че този водач не е на Fuji. Предполагам, че си е някакво тяхно изобретение, някаква тяхна разработка. Вижте какъв му е профила. Докато вече самия макародържач е Fuji. Това, което четах за иновейшена, наистина ме впечатли. Дори пишат с каква макара най-много си подхожда, че си подхожда с Vanquish. Въдиците от иновейшен са изключително леки, с феноменално чувствителен връх. Поне това пишат от Херти Райз. Искам да видите този кълъв за какво става въпрос, как разделя самите бланки. Ненормална работа. Има си джобче? Не, има няколко джоба, хора. Вижте, тук има едно. Тук има още едно, три джобчета. Доста интересно. Ето го как е. Така че да не изпада бланката, дори и да обърнете въдицата наобратно. Въдици са морска серия. Пише, че Макс мога да изстрелва до 45 грама. Изпълнението е просто брутално с турозитни водачи. Тук са използвани само най-добрите компоненти за тази въдица. Много яка декоративна оплетка. Herty Rice. Nano NVC. Това изобщо нямам идея какво е. Innovation е вградено в Евата. Отново лого на Herty Райз. Fuji макародържач. Тук отново брутални детайли и брутална оплетка. Параметрите на самата въдица. Innovation от Herty Райз. Въдицата е с турозитни водачи и оплетката продължава и нагоре по самата бланка до първия водач на втората бланка. Водачите са титаниеви, доста интересна пръчка е и тази. Трябва да разучим коя система за какво е, но наистина тези пръчки ме изненадаха преди да проуча в дълбочина кое точно какво е. Thunder Force 2. Тук вече ви става ясно за какво става въпрос. Специална пръчка, направена за риболов на бяла риба. Тук вече няма пригаждане с рокфишинг въдици, както е Тиро новото. Еми си е специална въдица, създадена за риболов на бяла риба. Неопрен от двете страни с лепки. Пак ясно разграничение да не се търка в бланка.
и с топка лъвчето направо чудесия. Тези въдици са специално разработени за зандер или така наречената бяла риба. Няма само ти гледаш. Хората оттам са поудяли, защото и те не са видяли въдиците. Зандер, форс. Зандер, форс. А, я чакай, бе. Ей, това хук кипър има и то отзад. Да, е, това е гениално, човек. И аз това забелязах. Еми, защото тук като фърляш ти се оплита често влакното и виж, явно са го решили да го сложат отзад. Това, което е много интересно според мен, е да си държиш джига отзад. И така иначе. Иначе тая въдица, това, което пише за нея, е, че може да мята свръх малки примамки и тя е 7.32. Аз тая ще си я взема, защото е специално за бяла риба. До сега така въдица няма специално. До сега не съм имал специално въдица за бяла риба, освен тиро новото, но то не е за бяла риба, ми е за рокфишинг и то за морски изпълнения, така че тая ще си я взема. Това, което казвате, че дори и малките примамки може да ги замята на много голямо разстояние и е свръхчувствителна. Това казва, че дори най-малките докосвания от костурчета се усещат от тая въдица. Иначе да видим този детайл. Скилай кълъфа как е? Наопрен. Да бе, кълъфа много готин. И виж, имаш си за двете такова. Скилай. Като повече краденото кафено. Гледай. Зандер Форс двойка. Зандер Форс е издълбано в Евата. Ето го този детайл, който данката видя. Който е на в най-долната част, така че да не ви пречи. И карбона е произведен в Япония, 100%. Макародържачи Fuji, отново технологията за оплетка, виждате каква е, която е за здравина и чувствителност, която си имат тяхно си ноу-хау. Zander Force Supersonic Dynamic 2. Явно има и първа част. 7.32, перфектна дължина и перфектна акция. Данка, дай да ви има някой, ти нали си по лайта, бе, моето момче? Е, нали сме с пастърлови шапки всичките? Ти като идваш отвън, твоята е зимна, брат. Е, аз идвам от кокала, брат. Харесай си нещо в онова кашон, че аз до сега изкарах сумът и въдици. Оп, е това. Фозе. Траут, какво пише, бе? Траут Гайдър. Гайдър. Ей, това се сетих, какво е, брат? Такава въдица не си виждал ника. Дори и филми. А? Ще я видим. Казвам ти честно. Дай, на мен ми е много любопитна. Та една единствена, аз си я взех за мен. Дърпай смело. Дърпам, дърпам. Охо. И дай тук как се показва в това. Мали, мали. Мали игле. А? Ма, я да. Ненормална е, брат. Много готино е. Скивай дръжката. Да, да, да. Гръжката. Не, виж, е това отзад на Харти Райска. Майко, а? Да, те на това го има няколко, обаче аз е така дръжка не съм виждал. Даже това не знам от какъв материал е. Карбон. Това нали знаеш, че ако оставиш тук, аз ще я взем. Тая обаче е голяма акция. Вземи си акция. У вас. Да, нали? Гледай, човек, какви детайли имат по тая пръчка. Виждал ли си така, а? Не, откъде вие така пръчка? Я гледай как, виж, има някакво такова, але то това брокатено, обаче броката, виж, тук е синьо, а после става лилаво. Да, то зависимо от светлината. Или е синьо, или е лилаво. Обаче е тоя детайл най-много на кефи. И все пак са запазили нещо пастървово, има малко коркче. Ма то готин, защото само това отзад, само а виж отпред детайл. Как е на пинищиската направена. Ма е това, човек го имаше в още една, направена нормална работа. Казва, че е въглеродна крайна секция, това, което пише ти, че си е мастерпис, произведение на изкуството. Дайте да я покажем и на хората отблизо. Турозитни. Турозитни водачи, нали? А не бе. Титани ти е. Титанче, титанче. Титаниеви водачи обаче, Fuji, Титани и гледай как са направили самата оплетка на водачи, кой ще цвят махагон. Все едно махагон, да. Да, его и синьото. Синьо с лилаво, виж, също. Тежка бруталия, момче, верно е мастерпис. Да, да, и давай виж отзад. Тук, това. Гледай ексообразната оплетка, те си имат някаква оплетка V3 човек. Да, Траут Гайдър. Траут Гайдър, 2.13, 5.25. Това ще е за големи пастърви, сериозни. Е, тая ще хода с таймен. Тая си я взимам за таймен, брат. Не бе, че си така. Тая си е за мен, за таймен. О, е, тая изработка е брутална, човек. Гледай. Направо. Мале, мале. А виж и пръстенчето тук... отзад. Да. Мале. Мене ме, кефи синия Twitch Fishing цвят, па не знам. Харти, гледай за какво става въпрос. Макродържач е много готин. Да, ето го единственият трот елемент, да, малкото корче. И е това, така че са от някакви въглеродни, да, нишки самата и дръжка. Това. Ето как е направена преливката. Виж и брокатчето как се вижда тук. Да, да. И то е сино, обаче има и лилао
от друга гол, като го погледнеш. Да, да, от другия гол става ли. Това много готино. И отзад самия завършек. Това не е, въм е някакъв, не знам какъв материал е това. Те пишат някаква въглероден завършик, нямам идея. Това ли те кефите? Майка, тия са брутан човек. Супер, белезата ми ще имаше такова, нали? Ако не се лъжа. Батко, това е брутално. Да. Як завършек, ето я и системата, която е NET 3. NET 2-3. Майко, брат. Това си е за таймери. Значи това са... Браво, много, братле. Това 70-ките в Огоста направо ще ги правим спрели сега, както така и така не трябва да борите много рибите. Защото с някакъв лайт 1-4, една риба 70 см я морите половин час 40 минути. С тази ще ги извлачам като парцали. Това си е тайменска човек. Е, до 25 грама нормално. Ненормална въдица. За съжаление, от тези няма лайтови. Аз това се чудих защо няма лайтови, но тази въдица си я взимам и отивам с Мънков за таймени. Вие се оправите. Е, па се оправим, само не дей си я забрави тук, защото няма ходиш с Мънков на таймени. Много красива пръчка, човек. Виж, какво пише тук. Това трябва да е стикер. Да. Нали? Best in the world for anglers. Най-доброто за рибари. Най-доброто в света за рибари. Така каза и Сакис. Я да видя какво избра. Какво е това? Deep Blue. Е, брат, ти си взел нещо за морски риболов. Аз до сега такава брутална серия за морски не съм виждал още. Добре, бе. Я гледа, брат, ти я гледа. Изродия. Аз ти казвам, тия нямат слабо, братле. Нямат слабо нещо, дед да не те изненадат. Ти се радвай, че не мога го пъхам от джоба това. Това не е воблер. То не е воблер това. Ама гледай връхчето, всичко опаковано как си трябва. Да, да. Ние го разопаковаме както не трябва. Йо! А? Йо! Леле, брат. 2060-1040. Това е перфектната акция за Гърция. Перфектната акция за Гърция е това. Тия върно, брат, много готини цветове и макародържачи. Тако, гледай. Не, бе, всичко има брутално, бе, брат. Мали, гледай това как е избарано, брат. А? Не, чуваш ти ка. А виж, това как ти е? Да, е, така имаш още една. А виж интересното, че тук хулкипъра ти е отгоре. Виж ли? Пада ти се отгоре, брате. Да, върно, не е тук отдолу, а ти е чак. Да, не е тук отгоре, като се хвърля в окното, нали, понеже ти трябва голяма дистанция. О, това е уникален строй пръчка. Освен, че е красива, братле, това за морето ще е пребиване. Гледай само да не щупиш нещо. Няма, няма аз. Мари, аш! Давай към ще ги води. Не. Буталия, давай направо да го показваме на хората отблизо, защото ние... ама те не виждат тук за какво става на въпрос, за какви детайли, защото толкова много се кефиме ние. Брат, това са наистина уникални въдици. Значи всичките им изработки са... Видя ли, че няма слабо? То не има лабаво, какво слабо? Мале. Ма виж, и такова синьо, виж как се вои. Кралско ли е, да я го знам. Да. И виж тук такова по-тъмно, с едно с прилива. Това, което казвате, че е завършена с ОПП, а въглеродните нишки са някакви 3К въглеродни нишки, плюс 3NET оплетката. Въобще е някаква изродия и някакви системи, за които изобщо си нямам представа кое за какво е, но изглежда брутално. Така е направена, че да може да се лови това, което казват и това, което пишат за тази въдица, че може да се лови с всякакви видове примамки на морето и е направена за отбрега. Правена за отбрега, но става и за отлодка. Брутално, брат. Виж е тук детайла в края. Значи и пръстенчето отзаде, където е направено, е това на още по-яко. Виж как е направен карбоново на самата такова зад. Да, аз такова нещо не съм виждал. Много готино. Това и карбона направо, да. Такъв който детайл аз не съм виждал. А макародържач човек с това приливащо от черно отива към тако кралско синьо и вътре това, тази самата оплетка същата. Няма, ти имате една-две обикновени въдици, всичко друго е брутална кастомизация. Да, бе, човек. Гледай цвете, човек, напръскано някакво като и то такова хукипър. Хукипъра, братле, е брутален. Да. Аз го видях в една друга пръчка от другите. Ама гледай как е едно такова черното е напръскано. Човек и е като лилаво синьо такова. Край. Логото и Харти Райс. Да. И тук пише 2060-1040. Смърт, двойка плетеняк. Телефери, лавраци, баракуди. Какво дойде? Не, много добре, много добре. Човек, да. И виж тук, искам да ти покажа нещо друго. Завършиха им както е в
на самата бланка. Има едно точно както е на... имаше една, която е точно както на графит прототайпите тук за самата снатка. И като я сложиш снатката, брат, не мърда. Разбираш? Не мърда. Ако някой знае какво означава Fast White да пише, виж, искам само да погледнете самия водач тук, за какво става на въпрос. Виж, че той дори и той е синкъв, бе, брат. Виж ли оринг? Това не го бех забелязал. Аз съм гледах. Аз е сега го видях на светлината. Кажи честно, и самия водач е син. Да, да, да. Брат, те ти... Това не го бех забелязал аз. Ти види с тия детайли. Ема не, аз съвсем случайно го видях. Да, тие са нечовенци, братле. Самия... Ама те всичките... Явно това е тоя Fast White, за който става въпрос. Виж, и другите водачи са брат. Сини отвътре. Кай, честно. Самия ринг е син. Патко. Лудница. Лудница. Е, значи, Зандера и Deep Blue ги прибирам. Аз, вие ще чакате следващата доставка, ако има. Камък, ножица, хартия за Deep Blue. Патко, с тия Fast White водачи и с това трябва да работиш един месец за нея. Нямам представа каква е цената, ама не ми изглежда като ефтина въдица. Не ми изглежда като 2-3 стъля. Като Харти Райза нямат нисък клас. Тук всичко нали, е хай-енд. Всичко high-end. Е петка нагоре. Петка. В рубли. В рубли. Давай бас спешалиста. Добре, айде бас спешалиста. Мали! 2.47, 8.38. Абе, личи си, че съм штукар. От въдиците, които как? Съм поръчал. Ма това е бас форс, макар че... Давай, давай, това е с червенко. Те нямат нещо, което да не е с Фуджи, разбираш ли? Всичко, всичко е... Фуджито. Матко Данка, тази пръчка е ненормална. Това, което пишат за нея е, че свръх лека и много бърза пръчка. Много хард, много фаст въдица и свръх лека. 9 са вариантите на това, което четох аз. И всичките са такива свръх леки и са тясно специализирани. Тая нямам представа точно за кои е, но е, казва, че е много трудна инженерна разработка, специално за да разработят тази. Ама виж, тя има и автограф, предполагам, на някой да, DDR... Има... Не, това е този, който е правил въдица. Didier Courtois, който знае този риболовец, нека пише повече за него. Той е разработил този модел на Harty Rice. Ще качим видео с него да видим какви риби лови. Тук вече водачите пак сте Fuji, обаче... Всичко е Fuji, батко. Какво беше това, бе? Alconight. Alconight. Дай да гледаме отблизо. Много добра въдица. Значи това за бас, аз предполагам, че ще е за някакви ляфери. Не, това е за, и за штука, и за бас, и за бяла риба. Тая въдица е смърт. Пиш са тия басова. Е, не, не, ти не си ли виждал американците? Е, американците си ват... Спи въдици ловят басове. Тръсни, тръсни. Мали. Батко, това е жесток коко. В смисъл, штуките ще се самозасичат. Батко! Штуките ще се самозасичат сами, бе, брато. Не, това е, както верно пише, extremely fast. Хора, едва му гъвам върха на въдицата. Едва му огъвам върха на въдицата. Това там първите три водачи ти. Не бе, то, не, то виж, че не мърда горе като упръва в тавана. Да, да, да. Значи на тая въдица е екстра-екстра фаст. Много бърза, много твърда пръчка, която буквално ще пробива штуката без никакви проблеми. Давай да гледаме детайл тук на това въдиче. Ето я ева дръжката. Е, това е много готино детайлче. Ринга, да. Да. Харти Райс. Харти Райс. Да. Fuji. Е, тук виж, да, да, имаш тук има самото на... лого. Да. Много е барната, брат. Да, тук имаш досек с самата бланка. Да, Харти Райс пак. Ненормална ето работа. Го. А, ето го той хулкипър. Да. Който не знаем, но защо. Отгоре. Който не знае, но защо на повечето въдици отсъства. Това нагоре, за да не се оплита в окното Bass Force Special. Наистина да, е Force. Вече човека, който е. Да. Горната част е безтегловна, хвани. Е, върно. Безтегловна е, брато. Да, видим какво има още. Predator 3. Какво е това, бе? Extreme Power Blank, 10-50, батко. 10-50, Extreme Power Blank. Саки сме предупреди, че това предимно се правят за големи и яки риби. Но има и невероятни лайтове, които ти пропусна. А предполагам, че има още, които те първа не сме отворили. Това е първия кашон, братле. Майко първия кашон. Това е дебело. Това е груба бланка, брат. Подсилено. Видели, видели. Подсилено. Матенце. Мали. Да, виж, това обикновено тия, които са, се правят яките е с ето водач, който се прави при шаранджинството. Да. С трите крачета. Predator. Батко. А аз може би съм взел най-лайтовия Predator 3. Батенце, чай да го видя това да го сглоби. Сглоби го, сглоби го. Това си е с главена.
Мари и то водач човек. А? Така. А, не, Фуджи, гледай, си... сила, латко. Това си е силова въдица, братле. Направо отмествам. Не, всъщност, всъщност е доста по... Всъщност е малко по-така. Тя има сила, има гръбнак, обаче върхът ще е чувствителен, братле. Защото най-предишната не можех да я мръдна. Разбираш? Да, най-горе направо дигах, това, дигах гипсокартона. Та има живец в нея. Не знам, ненормална въдица и та. 10, това ма кефи, защото е 10.50. Това, което са написали е, че при Predator 3, при Хищника 3 са успели да намалят теглото на въдицата с 25 грама благодарение на тая нова технология. Реално става по-здрава, по-чувствителна и по-лека човек. Да, да, да. И виж пак е отзад това. Е, това му работи на мъж. Това е много яко, брат. Защото аз това с чудо, купуваш си Fuji ластичета, те се късат, въртат се. Изобщо не знам, що ги махнаха от въдиците. А тук, виж къде е, тук е много хитро. Там, те, отзад, просто е, защото тук ти се оплита. Я влакното, нали, като се хвърля и като се върти, се оплита. Имал съм затова някои са го слагали. Да, затова някои го слагат, виж, тук са го измислили, много сте иновативно, слагат го отгоре или тук отзад. Защото тук отзад по никакъв начин не ти пречи на работата на самата също. Това е въдицата, която търсех. Магия! А, брат, това ли? Я, какво има вътре? Магия! А, това за утежнение, така ли? Това, брат, дръж. Дай. Това, брат, е за различните... Виж, това има... Гледай, бе! Не тръска, бе! Не тръска, астралопитек! Нищо няма да изстане! Гледай, бе! Еми да, то ясно съм го виждал това. Ако не ви се балансира добре макарата или ви дърпа напред или назад, вижте какво се случва. Отвива се, това нещо тежи 10 грама, при което го завивате... Ай, пак го завиваш. Да, бе. Мали... Ей, пинищинска история. А, баче. Е, това търце хора, е, това исках да ви покажа. Да, 10 грама, то си, даже си пише на него, човек. Да, то си пише. Е, това вече не го бях виждал във върни другата си, вземи та. Върни другата. Не, предатора, човек, и то е за... Това казва, че за големи риби, като щуки, бели риби, разпери, имате пълен контрол над рибите. Тази въдица е направена за големи бели, за щуки, имате пълен контрол над рибите и усещате всяко кълване и безпроблемно засичате, защото наистина са направили, както те пишат, екстрим фаст, прекалено твърда. Но това нещо, лично аз не съм го виждал. Често се получава, че макарата не ви се балансира добре с пръчката и липсват някакви грамчета. Е, Хърт и Райс са намерили проблем на това нещо. Сега ще ви покажем какъв. Точно това търсех и го намираме в предатора. Отвива се дръжката и в самата дръжка виждате 10 грама плюс-минус за по-добър баланс в самата дръжка. Е, това е нещо наистина иновативно, което аз лично не съм го виждал при никоя друга въдица. Не знам дали вие сте виждали нещо подобно. Никога! Никога! Интересното е, че има допълнителни грамчета, които можеш да сложиш. Виждаш ли? Да, да, да. Това е направено, завиваш го и в него можеш да завиеш още допълнителни. Да. Не знам дали има резервни в самата пръчка или се поръчват допълнително, или се поръчват допълнително, в които можеш да си сложиш така, че си балансираш добре въдицата. Много добре направено е това. За... Извънземно, а? Човек, аз никога не съм виждал някаква пръчка да мога да си развиваш, а това отзад да мога да си гласиш за макарата се. Ненормална работа. А и да мога да си добавиш така тежести точно отзада в не, бе, това ти... дръжката. Това, което казаха те, е, че буквално те правят на много от най-известните производители в Япония, те им правят въдиците. Те имат 40 години опит във въдиците, имат някакво ноу-хау, както са тези V3, имат 5-6 системи, на които изобщо не си дават ноу-хау. Да, да. Затова ги прави едни от най-добрите въдици в света. Да. Лудница, лудница! Е, това иска да намеря и да ви покажа. Отново е гравирано името на модела на самата Ева дръжка. И тук виж вече детайла, човек. Ето го това, за което ви говорихме с данката. В долната част на самата въдица се намира. Държача на примамки. И тук вече е изродия. Такава оплетка, такава декоративна оплетка съм виждал само в Graphit Leader. Made in Japan е всичко по пръчката от материалите. Всичките материали са, всичките материали във въдицата са японски. От макародържачи, водачи, чудеса, карбон. Ненормална работа. RT Rice. Лудница. Ето и е така наречената оплитаща система на карбона V3, която има само тук.
хищника, брат. Extreme Power Blank. Extreme Power Blank и наистина е Power. Това е моята въдица, не знам, момчета, оправяйте се. 10.50, ако имам някаква малко ултрафаст. Ултрафаст въдица. Ултрафаст. Фуджи водач. Мисля, че трябваше да има някаква по-малка акция, братле. Давайте да видим дали има и по-малка акция от тази. Опа! Ето е. 8.38. Е, това е новата ми въдица. Попитах ви коя въдица да си взема. Пишете в коментарите, но тази без да ви питам си я взимам. 8.38. 8.38, перфектната штукарка, разпераджийка, универсално за всичко. Къди бодна една стеличка 4000. И баче ви е готов. Братле, тая е безтегловна. Казвам ти честно. Няма такава пръчка. И пак с подсилен водач. Нищо е по-малка акция. Нищо, че е по-малка акция. Тая си е за монстери. Това върна много леко. Много е леко, аз не знам колко грама е. Това, ще фаст, това е доста фастово. Е, той е предишното, братле. Това, предишно, това за щуки е смърт. Тази обаче не се развива като по-голямата, но тя си е балансирана перфектно. Братчето ми... Хубава нова въдичка! Predator 3! Разбий ги! Е, ще бутнеш това сега там. Убий ги, убий ги! С тази въдица завършваме този клип. Остават ни още 5 кашона, така че се абонирайте с камбанарията, за да видите какво предстои. Ще анбокснеме останалите въдици в следващото видео. Не изпускайте абсолютно нищо от бранда Hearty Rai, защото те първа ще слушате за него. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.